Преди 4 години ние обещахме да докажем, че България може. Върнахме доверието на Европа. Увеличихме над 30 пъти средствата оттам. Запазихме страната финансово стабилна. Борихме се достойно с престъпността. Подкрепихме земеделието, изградихме пътища и бяхме там, където имаше нужда от нас. Ние имаме воля и имаме и политическа отговорност. Ако ГЕРБ е на власт, ще правиме всичко възможно да има и повече справедливост, и повече работни места, но на базата на икономическия растеж. 10% плосък данък, 7 дни връщане на ДДС, работа, работа, работа. Това е, което ние можем да обещаем. Имаме воля. ГЕРБ. Номер 15 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.